И това лято община Казанлък продължава политиката си в сферата на образователната инфраструктура по отношение на цялостното саниране на детски заведения. Изцяло саниране в летните месеци ще бъде детска градина Едълвайс. Повече за тази политика на общинското ръководство разказва заместник-кметът Лилия Цонкова. До момента изцяло санирани и обновени са още 6 детски заведения, които сме финансирали от бюджета на община Казанлък и едно от чрез дарение от фирма изпълнител. Знаете, че само преди няколко месеца успяхме да открием детска градина номер 18. Иначе в по-голямата част от детските заведения ще се през август месец, разбира се, когато има най-малко деца, няма да има градини, които ще бъдат затворени. Заместник-кметът на Казанлък поясни още, че общината се подготвя усилено с проекти по оперативна програма Региони в растеж. По първата приоритетна ос на Региони в растеж, устойчиво интегрирано градско развитие, ние ще бъдем конкретни бенефициенти и ще можем да усвоим сумата от 19 милиона и 600 хиляди, от които много голям процент ще бъдат за цялостно обновяване на образователна инфраструктура, защото условията всъщност по насоките за кандидатстване са градската среда, всъщност паркове и улици, от тази сума да бъде заделен само 30% от ресурса за нея. Всички останали парички ще бъдат за социална образователна инфраструктура и основно ние искаме да акцентираме върху детските заведения и върху училищата по населените места. В момента имаме готови инвестиционни проекти за 3 детски градини в квартал Изток и сега подготвяме такива за 6 от училищата по населените места, тъй като знаете, че през последните години много се наблегна по отношение на градските училища и малко така се получи контраст по отношение на селските. Част от училищата в общината вече са извършили подмяна на дограма на учебни и санитарни помещения. Лилия Цонкова изрази надежда, че тази политика на общинското ръководство ще продължи и занапред.